България е истински рай за любителите на природата и красивите гледки. Започвам с Рила, където се намира най-високият връх на Балканите – Мусала. Пейзажите там са зашеметяващи, а езерата – кристално чисти. След това не мога да не спомена Пирин, с неговите величествени върхове и уникална флора и фауна. Не забравяйте и 7-те рилски езера, всяко от тях е като картина, а легендите, свързани с тях, добавят допълнителен чар. Природата тук е като магия, която ни приканва да се потопим в нея. А какво ще кажете за Велико Търново? Историческият град, разположен на хълмове, предлага невероятна гледка към река Янтра и крепостта Царевец. И накрая, Черноморието, плажовете и залезите там са незабравими. Всеки от тези места носи своята уникалност и красота, която ни напомня колко специална е България.